Стевка гледа Нита, пече слънцето, че няма да стане клипа хубав. И от късната не мога да стигне вече. Сега поне скоци ще има. Дай. Дай, Рей. Айде, моти. От високото. Фана го. Здрасти, сега не ден пускаш. Трудно ще пасен. Това сега ще го покажа на Гошко. На Гошко, като се пребера, ще го покажа. Да микам ли? Ма той ще е пиян, не разсъждава нищо. Малко и си кликни. Не се държи само с... Иди. Ча да отида да му дам другия клик. Оня, оттатък е. И как си това? Клип правиш. Клипно. Ме снимам какво да е. Набирания на зъби. Набирания прави кова. Юп. Гледай къде отива на същия кон. Той само не си го подготви. Това не другия клон го видите, направо го късна. И че вие къде го прави? Иска да го чупи, той виж направо го върти с главата да го чупи. Тя природата му е така. Вие какво прави? Ма пак не! И хитро качи се отгоре сега, оп, и ги го прави. Това няма ли си раздърни устата себе? Ами. Той толкова си хареса. То си го изчисти. Дай го, моето момче. Еп. Високо му стана вече. Той вчера по-малко гриза го. Ох. Дай. Или се отказва. Вчера ме е така сигурно. 40 минути сигурно е така. Докато не му се скара, не се отказва. Виж, кастрента пускам го да пика и веднага отива там и спика се. Той е Стевка Костадинова направо, бе. Какви скот си прави? И от място, смятай, виж му. То това стана над 1,70 вече. И пак го фаща. О, заболя. Значи, чакай там пък на като линия. Долу млади бело чай да види там. Да, е там на букли, какво е? Е това дърво. Той може би ще е лесно чупливо, а? Напротив. Значи какви са живи тези дървета? То напротив, чама е по-чуплив. Той чама е крехко. Какъв скок е, бе. Той направо му засъхна от всичката. Сега имам едно дето приближава. Той ми чака да му го навиде. А той те тънките... Не, те тънките се чупат. Той направо много пълно с кастрачка. То това е за ситна сеч. За кастрачка. И го кефи. Ох. Кърпай. Никой не прави. Иде, фаща дебел. Ама пусне ли го после, няма стигане. Никой, хайде.